да е на фокус. Сега ще го видим то. Тук ли е? Владито. В това така добре да е. Надявам се да е добре, да не виждате, ако не виждате. Как ще се взема? Добър ден. Добър. И някакъв ми, не да знам. Гледай, какво е времето, бе? Вярно е студено. Какво е? Студено. Как ще е студено? То е топло. Яки се. Сега къде ще ходим? И не знам къде ще ходим. Там до това дето... Ох, то студено. Еми принципно, ама то виж какво е времето, бе, бе. Демек няма ходим, така. Не, демек да ходим на другото. На кое друго? На Мусала. То свърши тая. Какво е свършило? Ако тръгнем сега ще имаме някакъв шанс. Аз ти казвам, времето, помним какво е, то по-хубав ден от то не мога да намерим. Времето тук, там е различно. Ма колко по-да е различно? На 3000 метра височина си, брат. Да бе, ама днеска е топъл ден, хубав ден за такива работи. Моята баща ми разбере, ще ме закопа жив. Вчера нещо какво конско учат. Фанем да им до някаква пещера, бе. Абе, до каква пещера, бе? Ние го мислихме вчера толкова много. Или отиваме до това село Гърло, или отиваме на Мусала. Добре, сега баща ми като ми дал 50 лева И какво? като ми вика му върна 30. Защо? Защото трябва да дам за лифта. Хубаво да е, изхарчил си с 10 лева повече сега, примерно. С 20 лева повече. Вземи го. Пристигнахме в село Гърло с Владко. Владиво. С Владиво. Владка. Тук да седиш. И отиваме сега да търсиме... Какво търсихме? Някакъв манастир, който е в пещера. Не, нещо подобно, да. Храм. Храм, точно. Храм някакъв. Дето го видяхме от нашия... Аз го видях от моя любим ютубър Слави Клашера. И... Сега ще видим какво ще... Напишете дали искате клип от пещера проходно. Бях голям ентусиаст да идаме, обаче много далече. А също ако ще ходим там, сигурно ще преспиваме в... къде беше? В Гложенския манастир. Да. Абе, не ме си работа като цяло. Трябваше да идем сега на Мусала, ама... Ама там в момента има такава буря. Най-вероятно. Влади така казва, аз не мисля така, ама... Абе, готино е тук някакво. Тук стигнахме до антично гробище. Паметник на културата, охранява се от закона. Страшна работа. Това е гробище или на траките, или на преди траките. Не съм много убеден, не съм много информиран. Ама като гледам как се охранява и как са го запазили, и то ще изчезне скоро. Да сме шумни, да ни чуват, че сме... Току-що видяхме един ловджия с ебати пушката му. Между другото и ни вика, че в момента е ловен ден. Събота неделя са ловни. Да, и ни каза, че могат да ни застрелят. И вика да дигаме шум, да ни чуят, за да чуват, че сме хора, пък да пазим тишина, защото иначе ще оплашиме прасетата. Аз откъде знам, че е ловен ден, брато. Сега тук... Аз се вика, може да се пусне музика. Бате, те ако ни гръмнат, сега ще е много тъпо. Да я знам, малко тъпо. Малко се напрегнах. Вика... Трябва да си яша те носа. Вика да си говорим, па да не си говорим, па ще оплашим прасетата. Продължаваме напред. Тук па някакви бариери има, човек. Неко внимание. Влизането строго забранено, абе. Какви са тия работи тук, бе, какво? Как ще е забранено влизането? Нищо, ние влизаме.
пак няма да пуснем дрона. Пак тогава. Продължаваме. Скачай! Мали! Браво! Там има нещо, което ми прилича на атмосфера. Много шано път е, бати. Ето го. Насам сме, да, точно. Как? Как се стига до тук иначе? Гледай какъв такова. Това беше нещо огромно. Някаква птица, тук някаква джунгла. Бате, какво става, бе, брат? Къде пак се набутахме, бе? Абе, насам сме, бе. Ми сигурно сме насам, няма друг път. Давай. Давай, молодец, давай! Къде само се набутваме в някакви такива места? Не знам. Стигнахме тук паса до някакъв път. Бати. Мен това е този път, дето ние бехме горе. Маняка с пушката беше тук долу. Просто направихме един кръг. Не е това, бе. Не е това. Сега не знам. Насам да ходим. Не го намираме този кладенец. Овче кладенец. Виждаме тук някаква стена. По този път, ама дали е това, не знам. Има някакво знаме, виждаме там. Мисля, че стигнахме. Много се надявам да е това. На това прилича. За сега не сме застрелени. Ма ще видим на връщане. Мисля, че застрелени по принцип. Как го казах? Храма, да. Сега си вземем. Тук се го снимам, това е National Geographic. И още по-важно. Слави Клашева също го е снимал. А най-важното е, че сега и ние, като едни истински следователи, като мен го снимаме. Вали, искаш ли да разкажеш историята на това място? Според тебе, каква е? И за да не слушаме на Влади свободните съчинения, аз ще ви разкажа за кладенеца, поне нещо да научим от това видео. Култовото съоръжение е открито при разкопки през 1972 година от научен екип, работещ под ръководството на професор Димитрина Митова. Датиран към късната бронзова епоха, намиращ се северно от село Гърло, област Перник, кладенецът се свърза с ранна фаза на културата, която по-късно изгражда постройките нораги, запазени на остров Сърдиния. Те са подобно изградени вкопани кладенци и се смята, че са се използвали за шахтов гроб под голям купол с дупка към небето. Тръгваме си
След като разгледахме, блъснахме дрона, летяхме с дрона, екшен голям. Сега вървим по същия път и се надяваме отново да не бъдем разстряляни, защото те ловджиите още си ловуват. Да не станем част от техния улов днеска. И ще се включим пак при колата. Чай как да го направя транзишън. Тук ходим по някакви тръби. По някакви неща. Знам дали си ходя по тях. Тръгна с Влади Войвода. Сега не знам на къде, трябва да вземе обхват малко да намерим и ще видим къде да следващото нас път.